В разгара на лятната ваканция хиляди ученици очакват да отидат на лагер на море или планина. Финансирането от 13 милиона лева трябва да е осигурено от Министерството на образованието, което създава национален проект «България. Образователни маршрути». Всяко училище е можело да кандидатства и след одобрение да получи парите. Столичното 119 училище е сред класираните, но според директора за момента няма яснота какво се случва със средствата, а от Министерството му отговарят. Говорят, че лимитът на средствата е изчерпан и няма как да бъдат удовлетворени следващите мобилности. Подобна е ситуацията и в други учебни заведения. За проблема сигнализират и от Обединение за бъдеще в туризма. В отворено писмо те търсят отговор какво ще се случи с вече организираните от туроператорите пътувания. Подкрепят ги училища от цялата страна, които искат преразглеждане на проекта от страна на държавата. Според Стаматов, пред директорите има два варианта. Да реализират пътуванията за тяхна сметка, което не е никак добре в тази икономическа ситуация, в която се намираме. Втората възможност, каквато е приложена при нас, извинихме се на учениците и на ръководителите на групи, че не може да бъде изпълнена тази мобилност заради необходимостта да спазим законовите принципи и условия. В позиция до медиите от Министерството на образованието заявиха, че пари ще има, но не става ясно кога. Във връзка с разпространена по-рано днес позиция на Обединение Бъдеще за туризма, Министерството на образованието и науката подчертава, че всички класирани проекти ще бъдат финансирани. Списъкът с одобрените училища е публичен и е достъпен на сайта на Министерството на образованието и науката. Оказва се, че проблем има и с одобрението на предложенията, тъй като това става на принципа кой пръв ще изпрати документите си, а не на база оценка на проектите по зададени критерии. Някъде около 400 училища в страната на този етап са удовлетворени от програмата, но имайки предвид, че в България са 2500, то до 2100 училища няма да достигнат тези средства. Подготвя за изпращане подобна позиция, в която да няма занапред дискриминационни условия по националните програми. А потърпевши остават учениците, които очакват своите приключения в летните лагери.